Август е чудесен месец за почивка. Докато не чуеш децата да лудуват оттатък. Затова в Академия БГ откриваме лятна онлайн занималния за деца в 3 и 4 клас. И не, това не е още един скучен урок през ваканцията. Идеята е децата да учат и да се забавляват. Ще има български и математика и други учебни предмети, да поднесени по забавен и творчески начин, а именно с игри. Заниманията ще се провеждат от преподавател, който умее да създава подкрепяща и спокойна среда за децата. А за родителите това означава 3 часа полезно и организирано време сутрин, докато детето се забавлява и поддържа знанията си. Всичко се провежда изцяло онлайн, а вие можете да решите коя седмица от август е най-удобна за вас и вашето дете. Запишете детето си за лятната онлайн занималния на Академия БГ и превърнете една седмица от август в приятно и ползотворно преживяване. Очакваме ви!